Здравейте хора, аз съм Teddy08, пред мен е Ицак 04 и това е трети епизод. Втори. Оня не знам как го качиме. Между другото, Клиповете... се загубихме в една мина, но излезох. Клиповете ще са максимум около 14 минути. Да. Защото повече не можем. Да. Просто по-често ще правим клипове. И така. Аре сега да отиваме пак да копаеме. Аре си направим брони. Искаш ли? Добре. Аз... Гледай времето и като стане около 13 минути спираме. 14. Защото просто искам някакъв акаунт и имейл в Google и ни... Да, ако може да ни кажете как. И ни притеснява да не направим нещо, затова... По-добре си снимаме 8 минути, както оня. Между другото, абонирайте се, моля ви. Айде, Теди. Ца? Ела тука. Ще чакаме, бе. Какво правиш само? Нищо. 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 Да, нищо не правим. Нищо. Да, бе, да. Да, бе. Хора. Имаш ли пържоли, бе? Искаш и меч? Искаш меч? Меч. Айрон, нямаш ли, Айрон, имаш ли? Добре, бе. Аре. Излизаме. Няма храна. Овце! Нещо такова. Ицака 04 подял. Да. Не спържалки! Подеш малко. Аре, си слеме с луковете от базата, искаш ли? Няма монстъри. Никаква идея. Майко, усещам, че ще покясвам. Япс. Трябва да убием овцата. Печка. Те ще сложа още една печка. Ей, цо, покясвам край. Аз мря. Роматин. Я ме убиме. Убиме. Абе, бей, намери си храна, няма да те убивам. Значи много си... Празе! Намери си храна. Ела ми тука, свинка. Как си доволна, значи ще трябва да те убивам. Теди. Май овцата отзаде в двора ще отиде. Не, няма да отива. Тези много съм гладен. Ама аз ти нося прасета! Ти ли си, защо уби зелена овцица? Овчица. Пак можем да посветим. Бях много гладен. Сега ще си изпържа още. Ти откъде дойде, бе? Минути? Добре, имам. Доста. Хора, да качваме повече по-малко време. Да. Като просто... Ако ще стегна една друга програма... Не, тая е хубава. Не дей. Тая е хубава. Хора, ще покясвам. Виждам скелетон. Майко, помагай! Добре, бе. Ти си се нахранил, нахалник. Не вяда всичко. Добре, не си. Не, бронията си ми ще щупи, казвам ти. Бро. Айрон, трябва да го взема. За малко. Ама не го хаби. Не бе, за малко. За малко. Аз си направих броня. Няма да хабиш Айрон. И искаш и на тебе да ти направя броня? Ти броня ли направи, бе? Да, ето така и на тебе ще ти направя. И без това, айде. Остави Айрона. Ти не искаш ли? Остави Айрона просто. Кога съм направил айрен блок? Не, това е вълна. Чей? Кажи.
Кокошка! Кокошка, кокос. Хора, просто нямаме храна и сме в трагичен случай. Много трагичен. Леко да убием тук скелета. Аз не съм в трагичен случай, нямам и само половин бутче. Извинете, хора. Къде скелето? Бе, някой уби тоя, бе. То ти се фука. Дахаш ли ми се нещо? Да. Така. Даха ти се скелет. Порки! Порки! Хора, измислихме ново. Порки ги наричаме вече прасета. О, да. Порки! Порки умря. И не ни даде нищо. Порки! Твоето порки, аз имам много храна. Порки, такова. Порки, аз имам много храна, бе, порки. Порки! Бързо слагай пилето и другите неща, виж, че има още кул. Слагам пилеца. И я да направим какво от лава искаш. Не би бело. Аз ви това. Без да искам. Абе, с пилето дари, бе. И ще хвърли меча. Още. Абе, какво? Какво ме удръж? Добре, аби си правим по Iron Bro, не искаш ли? Пилето ти, вземи си бързо, бързо, пилето. Ицо, пилето. Пилето, Ицо. Вземи си го, не, от печката. Взел съм си го. Не си. И не ми пипай моите неща. Аз ще направя подземна спалня. Аре. Чакай да се мръдна. Хора, ще е забавно. Да направим подземна спалня. За първи път ще ми... Така. И сега ще правим подземна спалня. Да ти метна ли дърво? Да ти метна ли дърво? Не, аз имам тук. Искаш да го направим с такова, с обрасъл кабелстоун? Айде! Метни ми го. Забравих едно. Имаме 49, ще стигне. И всеки ще си има стаичка. Готово метнах ти. Да. 49 дали ще не стигне. О, фак. Какво? Нямам место. Метни нещо. Ми какво? Стъбляците. Или просто може да... Да, метни стъбляците. Ще сложа Стъбляците. Ще оставя някои неща в теста. И не пипай някои неща. Аз съм full Iron броня. Искаш ли и на тебе да те направя? Ама, защо направи фул, бе, човек? Просто нямаше какво да го правиме. А и после на... Не, имаше какво да го правиме. Какво? Наковалня! Наковалня сега ще... И аз без... Знаеш колко айрон иска тази наковалня? Колко? Много! Чакай да видя как се прави. Иска блокове! Ма да си зле. Ох, мале, чакай. Наковалня. Къде е тази наковалня, бе? Наковалня. Знаеш колко айрон иска? И не е наковалня, няма наковалня. Човек няма наковалня? Кажа няма наковалня. Как това иска 3 айрон блока? Нали ти казах, че иска много айрон? А ти го хабиш за простоти. Без да искам. Без да искаш, питай! Това айрон не е само твой. Половината съм го копал аз. Певай, нехайното. Аз откъде да знам, бе? Да знаеш, бе, питай! 16 да са. Аре, тази броня сега ще си разделим. Аз имам честплейт и каска. Добре, се прави един айрон блок. Девет и 9, 18. Така. Ще ни трябва още един айрон блок.
Съжаляващо. Така, хора, за сега това, но всеки момент ще качим нов клип. Да. Чао, чао!